Приключвам с видеята в този канал и се отдавам на видеята в другия канал. Всъщност в този, където ми е сега, в който предавам, ще качвам само събота и неделя, а не като в другия всеки ден. Защото така ми се наблъсква много да снимам. Затова така съм ги разпределил. Иначе, да, така ще си бъдат. И това, което ви казах в миналото видео, всъщност не беше пранк. Където казах първоаприлска шега, че това всъщност е истина. А сега ви очаквам със следващото видео в събота някъде около 10 часа сутринта и ще се видим тогава. А сега, чао от мене и до следващия.